Is it truth or is it lies that shines behind your eyes? Our lips don't touch. Have we had enough? Have we had too much? My heart comes into land on a wing and a prayer, looking out. Тук наблизо и марината, морето. О, страшна красота. С Евгений се разхождаме. Уличките са много артистични, красиви. Не си ли се разхождала преди с Бодров? Не. Не си имала шанс. Но с теб сега имам този шанс. Определено такива тип разходки доста ме карат да мечтая и да се чувствам приказно. Ние сме тук. О, страхотно. Колко хубав изглед. О, прекрасно е. Много е красиво. Благодаря ти. Атмосферата е определено много в мой стил. Какво да кажа, наистина си заслужих победата. Да. Абе, доста изненадващо как някои от момичетата не са успяли да те опознаят. Изненадах се. Не са слушали внимателно. Да кажем, че е защото са се разсеявили от красивите ти очи. Но дълбоко се съм. Но дълбоко се съмнявам. Днес си затвърдих, че не броя на срещите определя колко познаваш един човек, нито броя на целувките. Важно е всъщност колко даваш от себе си, за да опознаеш този, който седи срещу теб. И с правото определено имаш това да запомниш конкретни неща по точен начин. Вкарвам така малко от правиското в себе си в реалния си живот, по-скоро ежедневието си. Прекалено при сърце може би го взимам, защото смятам, че една от каузите ми е свързана с това да защитавам хората. Когато става въпрос за моята кауза, съм малко по-предпазлива и ми е малко трудно да говоря за тази част от живота ми. Аз знам какво е да се чувстваш аутсайдер, всъщност. Може би за това приемам толкова лично всичко. Най-вероятно и красивата обстановка и начинът, по който той ме гледа и фактът, че знам, че ще ме изслуша, ми дава някаква сигурност и всъщност решавам, че сега е момента да споделя това нещо. Като по-малка аз бях доста по... Как да ти кажа, бях с къса коса като момче, с едновеждие. Бях така с доста по-пълничка от това, което съм сега. Наистина? Не мога да повярвам. Да, да. Бях грозното патенце. С очила, с едни такива големи лупи. И това не се нравеше на съучениците ми, така че доста ме тормоза в училище. И ме изключваха от техните групички. По какъв начин сте тормозили? Всякакъв вербален. Заключвали са ме в туалетната, преследвали са ме след училище да ме заплашват. Буквално влизам в класа, в класната стая и ми захупват кофа за бухлук на главата. Всякакви крадяли са ми пари, лични вещи. Влизам в стаята и почват да ме замерват с химикали, смоливи, да ме обижат, да ми хвърлят раницата през... Абе, абсолютни... Да, не можеш да си представиш всъщност колко садизъм всъщност имало в тези деца, а то дори не мисля, къде че те са много. Това? Не знам, наистина, аз винаги съм се чудила защо. Всъщност никога не съм мислила, че ще се стигне до там да му споделя за тази част от живота ми. Просто мисля, че той е човек, който би ме разбрал и би оценил това, което правя. Така се случи, че когато и пубертета вече премина, тотално се промених. И това също ми даде някакво самочувствие, нормално. И всичките тези, които ме тормозеха,
в един момент искаха да са с мен, да ми бъдат приятели, обаче нямаше шанс, нали? Аз този влак беше за мен. Да, точно така. Грозното патенце при всички положения се превърнало в красив лебед. Всъщност тогава се вдъхнових да помагам на хората, които не се чувстват по този начин, чувстват се слаби и се чувстват отхвърлени. Смелост и целенасоченост. Харесва ми тази част на Мика. Помогнала съм на много хора. Даже има такива, които твърдят, че съм им спасила живота, за което за мен е най-голямото богатство. Няма по-ценно нещо от това. Някой да те хване за ръце и ти каже, ти ми спаси живота. Безценно. И то не е, нали, като доктор или медик, а с това, че просто съм им подала ръка, когато са имали нужда от това. Това, че тя е успяла да мине през тези трудности и да надгради, е много впечатляващо и наистина ми няма как да не промени перспективата ми за Мика. Защо криеш тази история до сега от мен? Ами, не знам, всъщност аз не обичам да разбирам, натрапвам своите каузи пред хората или да ги впечатлявам с тях. Просто така ми дойде сега. Не знам, виж, аз малко в последният момент се отпускам пред теб с всичко. Но смятам, че всяко нещо си има подходящото време и сега го усетих, че мога да ти го споделя. Според мен историята ми с Евгений е точно като една роза, която разцъфва все повече, защото очевидно аз така ми трябва време да се отпускам и да разкривам някои от своите черти и дори истории. Евгений, винаги така успяваш да изкараш много емоции в мен, дори да не съм го показвала винаги, защото както разбра се така малко се крия понякога зад смеха и просто винаги обичам да има една лекота и в комуникацията, да правя нещата малко по-лежерни и забавни. Микаела е наистина много красива, както и външно, така и вътрешно и все повече го разбирам. Ще ми се да се чувстваш още по-комфортно да говориш за тези неща от по-рано. Продължавам да търси и да запълвам празните в пъзъла. Винаги, ако някое парченце ти липсва, може да ти го дам? Със сигурност ще си изисквам всяко мъничко парченце от пъзъла на име Мика. Залезе. О, вау, много е красиво. И вот. Ох, страхотно е. Много е красиво. Да, и този разговор, и тази гледка доста ме така емоционално ми действат. Сега ще ми изчакаш ли за минути, имаме най-зна за теб? Ще ми изчакам. Моля, тиха ме представя. Добре, добре. Сега ще ми изчакаш ли за минути, имаме най-зна за теб? Ще ми изчакам. Моля, тиха ме представя. Добре, добре.
Приятната изненада. Уау! Много готино. Много е красиво. Тази среща още повече ме накара да чувствам Евгений близък. Чувствата ми към него също се засилват, а и все пак успях да покажа някаква уязвимост пред него, което значи, че това е доста голяма стъпка за мен и започвам все повече да залитвам по Евгений. О, малко ти нацапах. Ей! Микала ми сподели много от своето минало, от едни такива мрачни спомени. И ако светеше в моите очи преди сега, още по-силно сияе. Евгений, не знам какво да кажа, ти замайваш главата все повече. Направо не знам какво да кажа. Късно откривам Мика, но ми се ще да вярвам, че всичко се случва точно когато му е времето.